Здравейте, аз съм Шаро Хекс и днес си е малка изненада благодаря ни на OZONBG. Започвам поредица на Far Cry 5. Линка ми играта ще има долу в описанието, а сега да започваме! Това нещо докато заради, аз ще остарея. Само мен ли това въртящо нещо долу въгъла ме хипнотизира? Ето че най-вече ме пусна, в момента съм в някакъв хеликоптер с човек, който всеки момент ще получи инфаркт като гледам. И този пич, който пък в тъмното не се вижда. А... What? Защо кръста му е наобратно? Какви сте вие, бе, хора? Помогнете ми! Еха... Тотална разруха. О, е... Най-накрая кацаме! Уху! Хей ти! Какво ме сочиш с оръжие, а? Искаш да те набия ли? Отиваме на църква! Искам да си купя свещички от някъде. Ехо, продаваш ли свещички? Ой, ти сладко кученце, какво искаш от мен? Да те шляпна ли, а? Ето че най-накрая влязох. Това малко не ми прилича на църква, въпреки че така казаха. Този тотално изперка. Еми, чиче, трябва да те арестувам, съжалявам. Хоп. Хоп. И айде на топло. Леле, хвърлят ни с камъни! Вие добре ли сте? Кво? Хайде, качвай се! Бързо! Тези са като зомбита! Катерят се по хеликоптера! Далеч! Далеч от тук! О-о! Някой! Май! Ни прецака! Някой ни прецака хеликоптера! Качи се на перките! Помощ! Ще катастрофираме! Не! Стига! Ауч! What the fuck? Само аз не виждам летящите слушалки! А, чакайте бе, ние сме надолу с главата. Ти пък откъде се появи, бе, Изур, такъв, как само ти оцеля? О-оу! Отвлякоха жена ми! А плам на огън! Уху! Малко не царих водата. О, къщичка! Леле, ще успея ли да се скрия вътре? Обаче, има някакъв човек, който трябва да го сритам. Така, тък му ще си взема оръжие. Бум! Така, вземаме и вече имаме пистолетче. Дървено мощче! Колко ги обичам! Обаче тези там не ме обичат. Ооо, дай ми го. А така, мерси. Шш, идват. Сега ще стане бой. Минус един. Минус двама. Уху! Взривих нещо! Ха-ха! Файверки! Уху! Време да бягаме, изчакайте ме! Качвам се спокойно! А така! Ама защо аз не карам? Искам аз да карам! Еее... Оле-ле! Пътят ни е блокиран! О-оу! Така, ами сега ще ги натръшкаме. Оставете ни на мира! Искам да живея! Прибирай се, прибирай се, прибирай се! Не, навътре, навътре! Чакай да се хилна! Помощ! Не! Ще умра! Скокче! Боже, какво се случва с живота ми? Вземи този динамит! Тези пък какви са с тия ТВ-та? Този малко ни помогна! Крави! Разкарайте се от пътя ни! Ще ви убием! А и вие може да се разкарате, защото и вие ще умрете. Какво се случва? А-оу, а сега какво става? Откъде ще минем? Леле, минахме през барикадите. Много ли сме далеч от нашето място, защото аз искам да се прибирам вече. Разкари се тука, бе. Опа! Тука стана нещо. Сега май ще се наложи да поплуваме. Абе, пич, върни се за мен, бе! Той ме изостави, аз потъвам! Не, излизай! А така, нагоре! В момента се намирам при един пич, който ме спаси след онзи взрив. И в момента се намирам в неговия дом, може би. И трябва да се привлека, понеже аз съм все още с униформите. И ме издирват, така че не трябва да разбират къде съм. Най-накрая дойде и моментът, в който трябва да определя своя герой. Интересно, кой съм бил до сега тогава?
И ето така ще изглежда моят герой. Ще му взема оръжието от сейфа. Ето го. И изходът от тази дупка. Леле, мале, колко много светлина. То било това наистина дупка, бе. What? Леле, брат, как можеш да живееш тук, бе? Както виждате в играта, имаме 4 основни цели и те са да освобождаваме цивилни, да унищожаваме култовете, да изпълняваме мисии и да освобождаваме култовите аутпостове, като по този начин ще си изградим защита. Опа! Вижте как насилват само цивилните. Олеле, мале, сега ще го ступам. Само Даро не ме види. Не се обръщай. Тейкдаунче. Опа! Готови сме да си вземем това оръжие и сега да помогнем на нашия човек. Здрасти, брат! Вече си свободен! What? Какво има тук? Тайна база? Олеле! Но, какво ли ще открия? Оп, някакъв пайп взех. Стрелички. И ми трябва въздух, ще се удавя! Понеже от вътрешната страна беше заключено, влязох от външната. И тук това нещо не ми изглежда много добре. Я дайте да го изключим. Така, какво направих за Бога сега? Ето ги ключовете, те са отвътре. Ами да си отключим тогава. Я вижте какво си намерих тук. Гребле. Сега ще източим водата отвътре. Така, така, така. Ето че вече е сухо. Да видим какво се крие тук долу. 250 долара? What? Аз вече забогатях, едва сега започвам. Това мога ли да го откъртя? А така, колко много пари. Искам ги за себе си. Олеле, мале, тук някаква къща била пожарена. И ето ги тези, които са извършили това. Хи-хи-хи! Умрете! Сега ще бъде изнасилен. Хей, приятелче. Е, ти пак точно сега ли реши да се раздвижиш? Току-що освободих рейнджър станцията. След като освободих това място, смятам да приключвам с този клип, понеже уводната част беше доста дълга. Също така знам, че ще има хора, които ще питат защо съм махал моменти от началото. Махнах ги, понеже ги смятам за ненужни и ще бъде доста по-скучно с тях. Така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате да гледате втори епизод на играта, възможно най-скоро, харесайте този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и в личи гледахте. Бай-бай!